Здравейте хора, аз съм Shouting Bird. Това е чанал, в който ще снимам на игри. В момента игра Minecraft. Ще смятам да изиграя някоя мини игра в един сервер. Ще има IP в описанието, разбира се. Сервер е за премиум акаунти. По-нататък в клипа ще разберете на какви игри смятам да снимам. И да, надявам се да го изгледате до края, да оцените това, което правя, тъй като това ми е първи клип в този канал. И да, надявам се да ви хареса. Така, сега ще играем малко екран в Hypixel, ще има IP долу. Да. Добре, да, не съм добър. Като цяло. The fuck? Ела тук е. Не мога да го видя това. В смисъл в стената ми беше. Да, чакайте. Омага, фреймдроп. Фреймдроп на... Добре, кампер. Откъде ме убиха, бе? Маре. Тук. What the fuck? Фреймдроп. Това се видя на клипа бан репорт. Да е някой долу, ей. Добре. Омага. Тук са... Това ще махна тук. Добре. Тук еш. Като цяло в този профил сега, в който съм, смятам да снимам, в смисъл да не снимам много често, да качвам по един клип, два, примерно 3-4, не се знае. Различно ще помисля малко, защото имам много да уча, пък майка ми и баща ми, нали, нашите държат на учените. Също аз не държа, обаче те си мислят, че трябва постоянно да уча и да. Също аз не уча постоянно. Ме карат и няма какво да правя, защото сега миналата година въобще не учих ни такова и майка ми направо повлия. И след тази година, ако не учиш, ми забранят и компи, момпи и всякакви работи. И аз смятах, нали, да уча, за да не ми го спират. И да, точно за това. Сега тъпя. И затова да, като цяло не мисля да качвам много често. Добре, last kill. Той е гатиотнатия, гледайте го тук. Сега ще видим какво ще играем, ще видя, ще реша. Може би TNT Run или нещо този сорт, може някакви TNT работи да играя, като вляза в някаква игра, ще ви, нали, ще пусна клипа. В момента съм малко объркан, защото за пръв път снимам, смисъл, снимал съм, обаче не... Да. Това е да си объркан. И да, ще се върна като си избера мини игра и да. Айде. Та сега смятам да игра всъщност с Плек. Да. На сплек не съм добър, само да кажа. Защото, омага, какъв е това фрейм, дроп, хора. Не съм добър и сега смятам да разкажа малко за себе си, смисъл на колко години съм, откъде съм и какво правя.
свободното си време общо взето. Ами... в момента съм на 14 от град Варна. По принцип се занимавам с в свободно си време игра на компютъра или излизам навънка. Иначе МГ, какво беше това? Иначе уча и това е, да, уча. Много интересно общо взето. Това е моето разнообразие. И реших малко да... Падай, бе! Опа! Реших още малко да поразнообразя със снимане. И що пък да не пробвам, може да е интересно и някой да го гледа, който не ми се вярва, смисъл. Майко, въобще не си гледам къде вървя. Айде, бе. Умре, бе. Та, по принцип, поредиците, които смятам да правя, ще са на Майнкрафт, освен на Майнкрафт, освен на Майнкрафт ще правя на някакви други игри, но за сега не знам на кои други. Да, много съм добър. Не знам на кои други. За сега на Майнкрафт пък другите игри не знам кои са. Ще помисля като цяло. Може, ако някой въобще гледа клипа, може да предложи някаква игра в коментарите. И да, като цяло смятам това да е. И ще се опитам да мина джъмпа. Като за край. Така. Съм много добър. Може да предлага всъщност да правя клипчета в някой сервер. Смятам да направя един хардкор survival в Майнкрафта и чувам някаква котка мялка. И се лега общо взето. Втори опит. Всъщност ще правя 3 опита. Да. Пак казвам, моля ви, предложете ми някаква игра, защото да не е само на май. Добре, какъв е това фрейм дроп? Не мога да разбера. Тъп фрейм дроп. Я ти чудото. Се спря. И заради тъпия фрейм дроп му убиха преди малко. Добре, хайде още един опит. Последен и спирам топон. Смятам да се снимам в някой сервер, не знам за сега в кой. се знае още. Може да е някой PvP сервер. Про. Еми, да. Значи стана горе-долу, мисля, че дълъг клипа, не знам всъщност, не знам колко дълъг е станал. Ако е станал на дълъг, ще изрежам. Ще режа малко и смисъл, аз горе-долу смятам да правя по 10 минутни клипчета, не повече. Защото не ми се занимава да обработвам така нататък. Не, че ми е проблем, ама ми се занимава. И да, надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте, ако може да се сабскрайбнете, но който иска, сабскрайбва, който не ще да не се сабскрайбва, да. Мерси много за гледането. Надявам се да ви харесват клипчетата ми, смисъл, това ми е първото, но надявам се да ви хареса и да, чао.